Кракстад. Кракстад. Мале, тук има 4 съгласни поред. Смятай. Така, дайте да си отключа централните 25 поленца, за да действаме на тях. И имаме предостатъчно място, за да си направим града. Та карта е много хубава, има този прекрасен остров, който със сигурност трябва да се развие. Имаме ето тук много хубави рекички и неща. Те острови едва ли може да се направи нещо с тях. За нещото, което ми направи впечатление миналия път като играх, е че тук веднага непосредствено срещу нас има много голям хълм. Което ме навежда на мисълта, че... А лошото е, че нямам топографска карта в самото начало. Което ме навежда на мисълта, че вместо да правим един булевард насам, искаме един булевард, който да се движи по-насам, да следва топографската линия и някак си да стига до тук. Обаче, ако този булевард не е прав, ще ми бъде много трудно да му направя локални платна. А вход в града, без локални платна, е винаги много-много неприятна работа. Също така тези мощчета тук са ужасни. Обаче не съм сигурен, че мога да ги изправя. От не знам колко са над водата. Приемливи са. Така. Така. Сега трябва да си направим задължителната центровка. Тя е много важна. Ето тук ще изкарам центровката. Ей, колко съм тъп. Чай малко. Иначе няма да е направо. Оп, е това ми е направото. Ето така. Слагаме две посочки. И едно булевард. Ето тук. Те нодове за сега няма да ги оправям, тъй като няма нужда да ги оправям. После като ги правим вече на големи булеварди, ще се краде от магистрали. Никога не крадем от магистрали. Сега, гледайки тук, мен ми е много трудно преценено. Мисля, че топографската линия, мисля, че хълма ето тук, което означава, че е така, по хълма ще бъде адекватно да направим един централен път. А покрай този път няма да правя нищо. Ще му оставя места за локални платна. Мисля, че ето така не е прекалено стръмно. Я да видим. 3 промила. Супер е това. 3 промила е много, много, много приемливо, което означава, че хващам топографската линия на око. И от тук, сега тук предполагам, че мога да го изправя. Я да видим толкова. Колко ни е тук? Топографията. 2 промила. Окей, идеални сме. Така, всичко ще бъде мега хит. Тук бих искал да... Ама нямам пари за сега. Така че няма да си изхвърлям. Тук ни е входа на града. Тук ще направя един 90 градусов път. Също мога да направя един колектор. Идеално. Защото после ще го направим по това. А като тук ще го прекъсна. Какво ще правим с този апендикс тук? Тук не знам, но... ще ни трябва ето тук... Изглежда като разумно място да се направи метър
голям завой. Това изглежда като горе-долу колкото трябва да бъде. Ти си ненормален. Мале, как го направих на око, феномен. И тук искаме да имаме мост. Така, на тая рекица. Добре. Тук почва да става много стръмно, така че ще трябва да го измислим, но определено главният път ще избягва тази част. Сега искам центърът да бъде ето тук. Тук ще имаме път към индустриалната зона, така че за момента нещото, което ще ни бъде индустриалната зона е ето, ето това тук. Тук ще ни се намира индустриалната зона. Тоест тази индустриална зона също трябва да има един главен път, който да изпълнява някаква функция. Но може би най-добре ще бъде да хвана ето този път. Луп, не, паралел. Какво беше? Area, Node, Segment, Slope, Line, Loop, Connection, Invert Segment, Shift ли беше? Или Out, Unlock Segment, Create Parallel, така, Out и 2. Така. И колкото си изпълнявам се блъскаше, е така. 160 метра, точно. След което трябва да събера тези два нода. Add Node, Remove, Union. Ето този трябва да дойде тук. Оп, става кръстовището и имаме тия два паралелни пътя. Окей, вече ми харесва повече от миналото. Сега, ето тук мисля, че имаме наклон, което не го искаме. Искаме това да бъде Terrain Height. И ето това да бъде Object Height. Така, след което да ги изправим, за да бъде водоравно, и имаме достатъчно място от моста. Окей, fair enough. Да, тук луксозни къщи, не дам. Но за сега ще си направим. Зато тук трябва да има един голям булевард, който върви по реката. Или то голям булевард по реката всъщност може да не минава тук. Смятам, че е възможно. Тоест, ето от тук мога да го изтегля това. Един 90 градусов завой. Много пари изхарчих. И за сега така. Тук близо до ръката ще ни бъде електроцентралата. Така ще го направим. Така искаме да имаме електроцентрала, която ще бъде някакъв малък тец. Близо до електроцентралата ще има смокач за вода. Тегава работа. Добре, то течението е натам. Добре, тук ще ни бъде смокача за вода. Тук ще ни бъде мръсната вода. Теглим водопроводите. Имаме 7K за водопроводи, което може и да не ни стигне. Но ще се оправим. Може и да се фалирам между другото, така както тръгнах. Ток тук няма. Имам 3K. Ще трябва да е така. И от тук ще трябва да е така. И ни остават 2000 за няколко улички. Обикновени улички, които ще направим.
Сега това ще бъде главен булевард. Това сигурно ще бъде главен булевард. Тоест уличките ще се връзват само тук. Така, 800 парички. Тук нямат вода обаче. Тегава работа. По-добре да изкарам водопровод. И няма кеш за водопровод вече. Така. Стават ми 80 парички. Аре бе, имам 80. Това ни е. Така. И сега трябва да изкараме кеш от всичките тия хора, така че започваме от тука. Оп, започваме от тука. Оп. И ще им дадем малко работни места по... Те всичките ще бъдат съборени, между другото, обещавам ви. В бъдеще всичките тея тука ще бъдат съборени. Водопровод има и тука. И тука. Само че без ето тази част. Защото тук ще бъде магазин. А така. Или да направя жилище тук и тук. Май че ще е по-добре жилище. Като ще трябва жилище да има и тук. За да се предаде тока, иначе сме. Сваляме разходите, да не фалираме, да не фалираме. Изглежда всички имат вода, всички имат ток, всички са доволни, което означава, че трябва да изкарвам пари. А, не изкарвам пари, работата е лоша. Не, хората не са се нанесли още, не са дошли количките, затова не плащат. Нов град ли правиш? Да, на същата карта. Окей, нанасят се, нанасят се, давай, давай, давай кеш. Мъни, мъни, кеш. Добре, борча намалява, намалява. Но мисля, че ни трябват повече хора. Little Hamlet е 440. Еми ще живеят малко без ток и вода. Без удобства. Като тия голяма част от тях ще им събора и къщите, ама не ме интересува. Няма нужда да бъдем хиперреалистични в City Skylines в Early Game, защото той е много нереалистичен. Няма как да планираме пътища и всичко. Важното е да има кеш. Ето го Little Hamlet, оп, и ни даде кеш, това е много важно. Да имаме кеш, имаме сега 17 000, които 17 000 ще бъдат ексклузивно използвани. За построяване на инфраструктура. Сега тук оставам точно толкова разстояние, понеже в някакъв момент ви казах, че този път ще го разширим, тези магазини ще ги съборя. И няма да ни трябват. Тук ще сръгам един кълдесак. Тук ще изкараме една... Горе-долу успоредна улица. И ще я навържем с няколко други улички, които ще съборят къщи. Но, както знаем, това е абсолютно нормално в Early Game на City Skylines. Тъй като няма как да планираме. Остават ни 6000 парички. Надявам се да ми бъдат достатъчни за водопровод. Да се прокара централен водопровод. Много важно. Ехе, what? Какво? Кой е мишка? Какво? Дами и господа, мишката току-що гифтна 100 съба. И това са първите му 100 съба в канала. Какво? Мишката е акаунт създаден, който ме следва от 2 минути.
Акаунтът е създаден 21-а, следваме от 2 минути и ми гифтва 100 съба? Мишката? Мишката? Така, и би било хубаво също така да вкараме една индустриална зона. А ще е хубаво да им прокараме някаква форма на водоснабдяване в тази индустриална зона. Ето го, ЖК мишката е едно. Мисля, че трябва да има повече ЖК-та. Кой тоз мишка? Майко мила, майчица, дами и господа, мишката гифтва още 100 внезапни ударни съба. И аз не знам. Това ще трябва да ги махна тези улици тук. Защото тук искам да имам пътен възел за индустрията. Мишката избухва с още 100 мръсни, внезапни съба за общо 400. 400 съба, дами и господа, мишката. Holy f***. Така, има водопроводи вече за индустрията. А как в ЖК мишката живеят 1400 души? Ми е много интересно. Къде се събират? Малко спретното кварталче. Сега ще ни трябва да се оправим и с въпроса с буклука. Така че докато имам пари, ще направя още един втори блок на електроцентралата и ще направя два центъра за рециклиране на отпадъци. За сега ще трябва да се задоволим само с един, защото нямаме пари. А как получаваш achievements като си с модове? Имам мод, който ми позволява да получавам achievements ти с модове. Тук трябва да направим един semi-clover, между другото. Имахме голям проблем с безработицата, сега нямаме достатъчно работници. Трябва да направя нов жилищен квартал. Тоест, искам да имам един булевард, който върви от тук по реката и един булевард, който да върви кайнда успоредно на него, но може да се... Ай, я да видя топографската карта. Още нямам топографска карта. А, имам топографска карта. Окей, добре. Тоест, да, до тук е равно. Горе-долу съм оцелил равното. И от тук започва баира. Имаме 1, 2, 3, 40 метра денивелация. Супер много, между другото. 40 метра денивелация, не е ли лайк? Черни връх. А сега искаме основния ни трафик да върви надясно. И от тук основния ни трафик да върви надясно. Значи насам трябва да ни бъдат ушагите. Така, и сега едни алейки. Пресли, не мислиш ли, че ще е интересно, ако има арк SMP? Е, ние сме го правили много пъти, това е много яко. А, чакай малко, аз глупости правя. Добре, това ще го направим по много як начин сега, гледайте. Даже, ама все още нямам рампи, но... Гледайте са. Цак, цак, цак. Така. А, така. Ето го! Ето ни е полудете ли на хай. 5%, 50 промила. 59 става. Тази е задължително надясно. Тази е задължително надясно. Идеалка. И сега само те 30-ки, ако мога да ги направя да са 50-ки. Те лентички да бъдат 50-ки. За да не забавят процеса. И имаме пътен възел! Е, това е. Това е ЖК мишката 2. Имаме ли пари за РПУ? Нямаме пари за РПУ. Айде, нанасите се да живеете тука, хора. Обещавам хубав, безопасен квартал. По 81 Тайлса нямаше нужда от жици. Точно така. Ще ви черпим птици. Ето тук ще го оставя за болници и за утилитарни работи. Много хубаво място. Много хубаво място за живеене. ЖК мишката 2. А, така, ЖК мишката 1 и ЖК мишката 2. Тия ток ли няма, бе? Оп, имаме кеш за районно. Сега ще се оправи престъпността. MSD 2000 Expo. Така ще кажа този парк. Парк MSD 2000 Expo. Така, и сега в този парк какво искаме да направим? Искаме да имаме училища, между другото, и спортни площадки. Бих се радвал супер много, ако в този парк имаме училища и спортни площадки. Тоест ни трябва един сайд гейт. Ето, дай да сложим първо едно баскетболно игрище. Дай да започнем с това. Така, слагаме едно баскетболно игрище. Ето тук. Идеално. Слагаме един тенис корт. Това се спослужа. Баскетболно игрище. Слагаме и тенис корт. Ове. Два. Така, до тенис кортовете, ето тук във ъгъла, искам да бъде нашият образователен център. Тук е необходимо да имаме училище. Основно училище. В последствие ще направим и гимназия. Нашето основно училище ще бъде ето тук. И точно до него ще има паркинг. Така, имаме училище паркинг.
Имаме сайдгейт ето тук, който не съм сложил. Дай се да забелия! Дай се да забелия! И още един сайдгейт ще поставя ето тук. Сега въпрос е дали мога зад това да прокарам. Не, не мога. Така че този сайдгейт трябва да бъде преместен някъде. Например ето тук. Така и сега. Ето тук вече можем да направим алеите на парка. Такива каквито трябва да бъдат. 430 часа. Леле, мале. Защото тези прави линии ще ни позволят. Даже и ето тук искам да го... А, така, вратчицата. Идеално, разкошен парк. И сега, в центъра на това кварталче, ще обособя прекрасни зони за търговия. Парк Плаза. Плаза, ще слагаме ли парк Плаза? Това Кензало ли е? А не, това е кафенце. Ей, ясно, оставих място за кафенце между тенис кортовете. Исках да оставя място за кафенце, нищо. Сложим нещо за забавлява. Да забавлява хора. Парк Плаза е тук на ъгъл, че това ни е най-90-ката. Направим едно кафе. Ей, не влиза кафе. Е, така е идеално за кафенце. Едно кафенце, една плазичка. Кензала, кензала. Трябва да сложим кензала. Кажи, влязат. Няма ли някъде да влезат кензала? Оооо! Намерихме спот за кензалата, чат. Шано кензала. И това е информация. Информация има ли къде да шаним? Е, тук ще шаним ли информация? Няма да шаним информация. Няма да има. Откъде мога да си намеря модове за пътя? Казва се Network Extensions, този мод за пътя. Network Extensions. Така, сега. Хората почват да умират и нямат гробищен парк, което е проблем. Така че, аз сега ще намеря къде бих могъл да позиционирам един така приемлив гробищен парк. Тук няма да го бъде, защото е на вода. Тук няма да го бъде, защото не давам. То булевард ще се разширява. Но технически бих могъл да го разширя сега само то участък, за да видя дали ще влезе гробище. Да, гробищен парк влиза. И би трябвало да мога да го разширя ето тук също. Така че върви. Без да пречи на... Да, идеалка. Малко странно, но... Нека е така. До тези, които са шофьори, моля ви, спазвайте дистанция. Особено важно, спазвайте дистанция. Центъра на града. Да бе? Що не? Кво ти пречи да има гробище в центъра? В центъра на Драгалевци има гробища. Така, малко по малко започваме да подреждаме нашият Краксенщад. Къде ми е... Къде ми е дърветата, бе? Чакай малко. Това ми го няма. Unified UI... А, така. Парка дигна левел! Дайте посадим малко дръвчета. Аз харесвам да строя така на рехаво, за да има междублокови пространства. Много, много обичам междублокови пространства. Така че засаждаме дървета. Ударно. Я да видим как изглежда. Ей, гледайте колко шокаритетно кварталче е ЖК Мишката 2, бе, с малкото си парк, че хората минават. Гледайте колко много хора има в парка. Жестоко. Мале ЖК Мишката 2 стана да си ебе. Дърва да има за зимата. Ай, ай, ай. Знаете ли какво мога да направят тук, между другото? Мога да им дам ленти. Тук колко е тегава. А, то това е от дъжда.
не се виждам. Си има маркировка, гаранция. И сега тук мога да направя лентите. Тази да си е за завой. Задължително. Тази да си е задължително насам. И тази да е насам. И насам. Тази да е насам. Тази да е задължително насам. А, така. И същото да го направя тук. Тази е задължително насам. Тази е задължително насам. Тази е задължително на... насам. И насам. И насам. Тази е за задължителен ляв завой и тази си върви тук, за да не се засича трафика. А, така. И така, идеално само мостът. Цак, цак, цак. Само мостът е чек. Тесен. И тук си имат ленти за завоя. Идеален. Семи кловър направихме. Някой заводче нещо, че имаме индустрия, бе. Гледай, целият индустриален трафик излиза от тук. Много хубаво се движи трафика тук. Бах ти дъжда. Нощен дъжд в City Skylines не ми е любимо. Това обаче може би грешка. А може и да не е грешка, ако не е натоварен булевард. Иначе в бъдеще то булевард, вместо връзката му да бъде тук, мога да го направя да върви успоредно насам, вместо да има кръстовище. Мога да го направя като главен път и тук да оставя колекторите допълнително. Време ли е за основен ремонт на инфраструктурата? Имаме някакви пари, чат. Почти като Цариградско шосе и Еминеско. Нищо общо, там много сложен пътния възел. Там е мармалат пътния възел, но да, реално Цариградско и Еминеско е... То там не е Еминеско вече. А, не, всъщност, то май до Цариградско е Еминеско, след това става Яворов. Но да, е така подобен. От локалното хоп Семи Кловър. Единия ръкав, иначе е много сложен пътен възел. Тук, примерно, десният ти завой, левият ти завой не е през ухо, защото има блоко, ами е, слизаш по едно тунелче, през рампа и тогава се включваш. Много е странно. А, ето виж, сега си седи добре маркировката. Отваря си се лента вляво. Отделна лента за левия завой. Добре регулиран трафик, няма да стават задръствания. Е, тук си продължаваш по лентата, математиката излиза, само една, тук се разделя на две, цак, цак, тук, цак, цак. Е, идеално, идеално регулирано движение. Феноменално. Бих казал даже, я да видим сега. Безработица, 5%. Много добра безработица. Сега, това, което трябва да направя е крайречния булевард. Да, хайде да започнем да правим ремонт на нашата инфраструктура, защото тук от 3 ленти става 2, абе не е хубаво така. Затова ще вземем нашият булевард, който си харесахме, който е Six Lane Road with Median. И ще започнем да ремонтираме нашият основен входен в града булевард. Ех, е, това верно ли го направи? Не очаквах да е такава мизерия. Както и да е. Нас наистина не ни интересува това. Като от тук крайречния булевард също ще бъде 6 лентов. Въобще не харесвам така да ви кажа. Знаете ли какво искам да направя? А не искам да му слагам ограда. Ама... не биваше така да изселва хората. Странна работа. Явно приоритизира, защото е по-главен път. Така. И сега ето тука... де факто... искам да продължа магистралите. Защото ще бъде най-безболезнено. Така, това не е магистралата. Анархията пускаме, защото иначе няма да стане така и така. И тук са мостове, но това, което трябва да направим е да изправим това, да направим тези да бъдат ендове, за да продължава пътя, макар че тук стават с звукови пана. Нещо не ми харесва, дами и господа, бобката Тиен! И в такъв случай, специално, батко, сега ще направя ето тук една маркировка. Ето така. За да урегулираме това голямо и много опасно събиране на пътищата. Ето така. Лентите оправяме.
правим така, тук го правим така и сега го обозначаваме. С много бих искал шеврон, ама шеврона обикновено не работи добре. Да, шеврона не работи никога така. Не ми ще трябва да са... Не, грип не ми харесва. Солид. Солид, солид може между другото. Gravel Island. Cliff Island. Ruined Island. Pavement Island. А! Това е супер, бе. То даже си сложи бордюрчета. Мега хит. То направо си продължи медиана. Жестоко. Е, това е. Перфектен вход. Магистралата се събира в булевард. И си продължава. А тук съм сложил грешното нещо. Защото съм тапанар. Е, не. А, така. Ето го. Като ето тук също искам да го направя да бъде главен булевард, ама ще бъде малко по-различен главен булевард. Тук ще го направя да бъде... защо първото нещо, което отключваме 4-лентов път с трамвайни релси? По принцип, много обичам да правя трамвайна инфраструктура в City Skylines. Но това е странно за първи булевард. Да отключа, както и да е. После ще го правим. Но това трябва да бъде 4 лентово, защото ще стига до тука. А тука трябва да си продължават 4 ленти. Добре, сега. Следващата ни мисия е да продължим този булевард ето тук. Да върви по... по реката. Като мене ме интересува къде можем да съберем колкото се може повече прави участъци. Защото добрия пътен дизайн... включва колкото се може повече прави участъци. Това не е най-правия път, но той си следва реката. И след това ще направим и стени на реката, корито на реката. Така че смятам, че е напълно приемливо. Това е изключително важна пътна артерия за нашия град. Искам да канализирам колкото се може повече трафик по този булевард. Така, и сега, ето този... Струва ми се логично, предвид, че входа е тука, на града. Струва ми се логично... Ай-ай-ай, какво става тука? Ето, чакай. Ай-ай-ай. Струва ми се логично, предвид, че основният вход на тази детелина идва насам. Ето този булевард, или иначе казано, първото кръстовище наляво, да се катери по хълма. Но как се катерим по хълма, не знам. Това е много интересен въпрос. И сега ще се опитам да направя проби. Кога ще има арко, господарио? По-късно. Малко по-късно. Ще играе арк, но със сигурност ще играе арк. Чакам Жулито да се събуди, а хапна по някое време. И след това. Сега въпросът е тук. Как е топографията? Топографията тук е... Само тук е стръмно. Тоест от тука не е стръмно. До тука сме съвсем равни. Целта ни е... Мале, това е много високо, бе. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 120 метра денивелация тази крепост. Ех, е... Този спот за път, мае, е много, много стръмен. Готине, ама... Нямам дали го катерим това. Това ще е много готино, мога да направим някакъв стар град на Бутан.
Но идеята ни е сега да се качим по хълма. Нека да видим топографията отново. За да не дисреспектваме топографията, както казва един човек. Добре, мисля, че от тук един голям завой. Даже може би няма нужда да е толкова голям завой. Може би да продължа направо. И от тук да направим един малък завой. Може би малко по-голям завой. И да се катери направо догоре на хълма. Така, я да вия. Стръмно ли е? Няма как да не е стръмно, ама... Оооо! Ние сме феноменални! Ех, ей, направо го измишлотих. Тупаница, брутална тупаница направихме току-що. Това е другия пътен възел булеварда, който се качва направо нагоре. Е, това е жестоко. Много ме кефи. Браво, доволно. Но все още не съм решил какъв тип да бъде булеварда тук. Сега, естествено, като имаме един такъв... как се нарича? Завой. Осложняваме драстично пътната обстановка на други места. Защото или трябва да правим някакви ужасно сложни пътни възли тип надлез надежда, или трябва да правим Т-образни кръстовища, които иначе не биха съществували. Сега, тъй като това е много важна пътна артерия, която е, нали, връзка с града, мисля, че би било по-разумно. А тук нарочно си оставам покрай гробището място да направя диамант в някакъв момент. Защото предполагам, че тъй като това е вход от града и това е вход от града, това кръстовище може да е зверски натоварено и си оставам възможността да му направя качванка, централно кръгово на три нива кръстовище. Така че си оставам място за едно малко кръгово. Така, въпросът е сега тук, искам ли да имам директно да направя някакъв диамант? Мисля, че би било разумно. Така, я сега да видим. Бау. О, той е на баир! Тоест те се добавят баирите, това е почти равно. Давай, то тук е 44 промила баира. Добре, ако дори тир ще мога да се качи по това, сета. Не е толкова много. А и винаги мога да смъкнем това надолу, ама става мармалът. Мога да го направим равно, после мога да го изравним цялото. Това е вариант. Имам много варианти тук. Не е проблем. Сега, логично е тоя булевард да прави някакъв мост. Това ще е много важна артерия пътна. Така че си представям, че ето ако има мост някъде, ето това е перпендикуляра, нали? Да. Я да го фарам от тук сега. Това въпросът е тук кръстовище или не? Не знам. За сега го оставам така. По-нататък ще реша дали да бъде кръстовище или да не бъде кръстовище, но... Това, което ми прави впечатление е, че ето тука, ама това е огромно за един квартал, тука ми трябва още един път. Тука ми трябва още една главна улица. А тука е самоубийство да направя кръстовище, между другото. Защото е прекалено близо до диаманта. Не мога да направя кръстовището хитро, между другото. Мога да направя кръстовището да бъде тук. Тук е тоя път. Това няма тунелче, между другото. Е така да мина тунелче. Ама че аз мога да подпитам това тунелче.
мога да го направя подлещче без пряка връзка. Обаче, сега няма да мога да го апгрейдна, нали? Мамицата му да ева. Или ще мога, я че малко. Мисля, че ще стане. Което означава, че тук на практика шаним кръстовището. Вкарваме направо. Тук вместо да имаш завой, си мина. О, това ще стане много яко. Това ще стане много яко. Харесва ми. Вече ми. Чакай малко. Трябва да го кача едно нагоре, да. За да излезе на земята, да не е под нея. Идеално. И сега това тук е кръстовището, а пък това тук е мост. Е, това е. Така, това мина отгоре, това ни е връзката. И това ни обособява един много голям квартал. Много добре свързан. Единственото, което трябва да направим тук е да се погрижим за тази денивелация. Ще строим покрай нея, няма да я оставим така. Буквално няма да се разбира от гледна точка на градоустройствения план, че тук е earthworkвано. Защото буквално поддържа топографията на хълма нагоре. То се върви по хълма. Сега това, което ме интересува е дали е стръмно. Дали някъде нямаме нещо твърде стръмно. 8.4 е вая, обаче не е твърде ново. Минус D1 плюс D1. Ето, трябва да се качва. Всъщност, от тук мога да го изравна до тук, защото е... Не, не бива. Но от тук мога да го изравна до тук. 9 и от тук мога да го изравня до тук, за да бъде 6.5. 6.5 е много приемливо за такъв тип съоръжения. Жестоко. Е, това ми харесва вече. Супер скоро. Е, това тук се получава интересно място. Но това, на практика, цялото това е един голям пътен възел. Така че това може да се казва триъгълника. Нищо. Давайте да... Казали сме, че ще си ремонтираме инфраструктурата. Давайте да го действаме. Винаги мога да добавим трамвайна инфраструктура после. Така. Хълмисто между другото. Чай малко. Сега го виждам. Андуто не работи. Добре, чай да пробваме нещо.
Минус 5 и 5. Става! Само че от тук... Тук мога да го таковаме. А така. Само че това не искаме ли да бъде много голям булевард? Мисля, че го планирахме за много голям булевард. Така, сега тук е интересната част. Тук мога да го направя да бъде е такова. Не са и колона, бе. О, това му е ниско. Тоест, да, няма как. Това ще трябва да го смъкнем. Това имаше андо, нали? Да, това има андо. Уф, не мога да го селектна. Сега, как да го избера тоя ноут, бе, човек? Ти лут ли си? Това направо може да си се плесне на земята, между другото. Така като го гледам. Мале, колко пари изхарчих за този пътен възел, сега ще се фалирам. Ще се фалирам. Супер як! Пътен възел стана. Много приятно, изненадан съм как се получи. Е, това е майсторлъка. Да може да правим такива пътни възли в тази ера, в която по принцип не е много гостоприемна за такъв тип. Е, работи. Доволен съм. А тук искам да направя някакъв мега як, мега крепостта, какво мислиш да правиш? Като стигна да там ще го мисля. Искам да направя някакъв мега як, мега подреден квартал, който да си има някаква вътрешно квартална решетка. Главните улички вътре в квартала. Ей, даже мод е тия малки микроколекторчета да го разделят на три части. Уф, това ще бъде много яко. Какво ни стана тука с... Това бе. Тук съм забравил. Трябва да убира целият трафик. Без проблем. Ей, това ще стане много яко квартач, да. А, това ще стане много файско кварталче. Много файско. Бах ти, якото кварталче.
Е, така ми харесва. Така ми харесва да бъдат. И сега трябва да ги разделим. Между другото. Тия кварталчета. Това ли е главната? Много затегави тия квартали да се правят, като се нафарфорат по този начин. Но като са съседни квартали, това е положението. Но ми е много важно след това полиситите, като тръгна да им действам. Политиките, политиките! Кракс Академия обвинява, че няма как трудова и социална политика да седи далеч от мен. Мишката, дами и господа! Мишката мачка тази питка още 10... Това са тир 3 събове! Мале мишка, не дей да гифтваш тир 3 събове, брат! Ле-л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 е
Аз ще го скриншотна. А, така. Айде! Имаме инфраструктура и 7000 долара! Сега. Това място и това място няма да ги урегулирам. Защото те ще ни бъдат, тези местенца ще ни бъдат за обществени работи. Като, разбирайте, паркове, училища и така нататък. Тук мога да го оставя като някакво търговско. Не, това ще го оставя като търговско. Тук ще им насложа пазара да бъде. А някое друго търговско място? Е, тук може би по главната. А, така. Идеално. Mixed zoning. Сега. Искам да имам връзка между кварталите. Ще направя подлез. И една пасарелка. Така, сега тук долу правим един чудесен подлез, който ще свързва тези три части. Е, това е подлез. Красотичка. Вътре ще има магазинчета. Това така грозно изглежда подлеза, бе. Хората много подценяват пешеходната инфраструктура в City Skylines. А тя е супер важна. Защото един от основните проблеми на трафикът, на трафика, е това, че хората предпочитат да използват автомобили, вместо да ходят пеш. А за да могат хората да ходят пеш, е необходимо да имат какво? Пешеходна инфраструктура. И ето така имаме подлез. Малко е разбишкана, ама каквото е такова. Така имаме подлез за тази страна, имаме пасарелка за тази. Искаме да направим пешеходна алея. Ето от тука. Ето така. Искаме да установим тук-там връзки с булевардите. Добре, това е много добра пешеходна инфраструктура в момента, която изградихме за жителите на този квартал. Те имат вода, имат ток, имат инфраструктура. И единственото, което остава, е да се заселят и да не се фалирам, защото сега поддръжката ми става много скъпа. А не, аз продължавам да изкарвам пари жестоко. Ето ги трите квартали. Така, едното ще бъде за болници, едното ще бъде за училища и едното ще бъде за спешни служби. Предлагам да започнем с спешните служби, тъй като там изглежда, че ни дава най-ново зор. Какво хубаво уредено място. Така, какво става с буклука ни обаче? Лоша работа. Сега, това, което трябва да направим най-вероятно е... А я да видя трафика. О, трафика ни е съвършенство, човек. Мисля, че е време да теглим борчове, чат. Може да пробвам без борчове, по принцип, ама... Много ми харесва тук как стана тоя квартал на три части. Брутален е. Само нямам пари да му довърша градската инфраструктура, но няма проблем. Много прекрасно кварталче. Дай, дай, дай. Дай, дай, дай. Дай, дай, дай. Дай, дай, дай. Дай, дай, дай.